Znamy, ale co mówię, wiecie. Не е разрешено употребата на този грим. Колко време се изработи такава? Имате кимоно, кидето фини, ако йоко мислете да се, гледайте внимателно. Скема, скема, скемето го на хатага се мали мас. Йоко мислете да се, поле е дови ими ка, ако да се цме и таси. Гледайте внимателно начинът по който се обличам. Сега на гърба ще сложа една възглавничка, точно над кръста. Тя има някаква функция, една от които е да изглежда, така, да направи така, че визуално рамената ми да изглежда по-низко. Само сплитането на прическата отнема около час. Дали не говорим за изготвянето на самата подложка. Само формата на кокарта. Заповядайте. От човешка коса. Това е истинска женска коса, не е винил или нещо друго. Има Нихон нива нагай ками на хто га аммари инайнде, Тона Азия на жосе на кео катте ките поле цкуримас. И понеже сред японките не е модерно да носят дълги коси, затова косата, която виждате тук, която изработам тази върха, е купена от жени от Югоистична Азия. А так си купони колко носе макста. Поле атакси но Тази подложка има за функция, която сложих над кръста. Една функция е да оформи гърба ми и също така с малко сложен шкаф пояс оби. Благодарение на нея оби изглежда много красиво. Заповядайте. Зависи от грима. Има грим, който служи точно да подчерта някоя определена емоция. За изключително възрастна госпожа, разбира се, такъв ярко-бял грим не слагам.